Здравейте и добре ще хора в 12-ти епизод на FIFA Mobile. Започваме с пак, free pack, разбира се. Та скоро ще вземе Дани Алвес, който не знам как ще ми е потребен на мен, защото аз използвам вече друга схема, мисля. И сега ще ви покажа точно. И използвам 3-4-3 флат. Дап. Та ето ми отборчето. Малко подобрения съм направил. Междуто Дани Алвес мога сложа на место на Домброзио като десно крило, само че не ми върши толкова работа, защото не ми трябва като десен бек Алвес. Иначе наистина доста кажи речи, за мен най-добрият десен бек е Дани Алвес. Така че ще окупим, айде ще окупим, защото съм обещал, че ще окупи, ще окупя. Само въпроса на кое место го сложа. Та, може ми кажете, ако искате и централен полузащитник, който да купя, за да мога така да си формулирам малко нещата. Освен Алвес, някой централен полузащитник и така хора. Това е. Сега почваме тук, взимаме Daily Activities тук. Имаме бая много играчи за апдейт. Така че всичко са... сме си направили, само това ме в лигата ни, да ви покажа коя ни е лигата. Лигата се ни каза България, имаме 25 човека в тази лига от 32 възможни. Нашия ранг е 81500. Ранка ни на лигата ни е 81541. Имаме 4 минута в една, което е супер. Сега ще покажа списъл самата. Отворих пак League Rewards. Така сега ще отворя самата на лига. И ето го този човек на първо место, именно Slimshot YO07. Сега ще покажа неговия състав, именно 84 overall. Така. Той е World Class 1, ето го неговия състав, който е наистина супер. Има Cristiano Ronaldo го направил 90, Vieto 87, 82, Christodoulopoulos. Адриен Арбио 83, 83, Перес, 83, Пилегрини, Ланг, Десен Бек, Гинтер 83, Рогани 82, Рони Лопес, който въпреки че е десно крило го използва като лев бек, на вратата Лен Хенеси и така. Това беше за неговия състав, сега ще разцъкаме малко кампанията. Не знаете ли какво хора ще разцъкваме върс атак? За да мога да успея да се дигна колкото се може повече на там, защото ми трябва World Class 3, трябва съм поне, за да мога печела супер награди. И скоро от кампанията ще взимам Серхио Рамос, което е наистина супер. Пети чаптър имам предвид. Така, тук виждате състава: Борха Майорал, Кристиано Роналдо. Тук имаме също 70 overall отбор, 700 фена, по-малко имаме от този пич. Сега започваме матча. Дел Вале, сега стопката. Некъв тук, Аспропотамитис, некъв, не знам, но не го знам. Дели Али сега, Дели Али... Слабо малко е, копнаха майде. Тяно Роналдо с центриране. Много добро центриране, само че Дели Али не успя точно да бъде на точното място, случая. Така, стери. Стери. Удар! Дел Вале, далечен удар. И гол! Първи гол в матча. Ето го, новото ни десно крило, стери, който всъщност не е десно крило, майте. И това ще бъде гол! 2-0. Дел Вале пас към Стери. Стери 3-0. Пас към Карлос Давид, който не успя да фане точно. Така, сега имаме добър шанс. Дай страхотен шанс. Дели Али не пропуска. Данил Дамброзио, пас към Дели Али. Той с пас към Дел Вале. Дел Вале. Удар. Без спасявания. Центриране на Кристиано. Ще има ли тук гол на Карлос Давид? Не. Това ще бъде края на матча с 4-0. Така, сега тук си взимаме някакви фенчета. Колко фена ще вземем? Колко хиляди фена? Така, тук взимаме освен това и някакъв кивмент. Сега ще изиграем още и матч. Ще да си вземем
там наградите от Achievements, където направихме тия награди благодарение на Versus Attack. Мисля, ги спечелихме тия награди, сега, които ще вземем след този матч. Та, кажете ми, 200% ви питам, кажете ми някой свестен централен полузащитник, който знаете, не знам, в смисъл, некъв елит, който доста ми върши работа. Може и нещо ми кажете, но няма скоро да събера за него, тъй като той е 800k мисля. Последно, когато го гледах, беше 756k мисли. Да, да, сигурен съм, да, толкова беше. Беше елит картата, което е супер много пари. И не знам кога ще мога да ги събера. В момента имам 155k, което не е зле. Но не ми стигат за никой елит картист. Поне за момента. Миналата FIFA Mobile помня, че имаше елити по 30 и няколко ка, но сега в момента всичко е поскъпнало, обаче и овералите доста са дигнали на тази FIFA. Там живото разбрах хора, че на Clash Royale ще има колега на дейт, така че 100% ще виждате видео специално за този апдейт. Не знам реша днес, но ще има специално видео за апдейта на Clash Royale. Да би им бил за учелен, че не знам кога ще го снимам, но... При тия дни също и за коледния апдейт също имам ангажимент, там ще разцъпваме нещо. И трябва да снимам и други клипове, освен B-Boozle Challenge, който всъщност в момента ми е един от най-важните клипове, но не знам кога ще го снимам. Така че не знам хора, но бъдете сигурни, че ще има B-Boozle Challenge, не знам обаче кога ще бъде. Това и съм клип. Иначе, ако ще е скоро, аз ще направя клип преди това, в който ще ви уведомя, че има Катюлинч, който точно снима, де. Не знам кога ще бъде. Трябва се да доуточним с моят приятел, в смисъл с Бобч, който ви споменава във всеки клип на Subway, които вече спрех мисъл да правя на Subway клипове. Стримове също спрех да правя толкова време. Няма време просто хора. Както касаш, както казах, ще взем наградите. Две награди. Ото имаме и Daily Activity награда, която ни дава 2K и 5 FIFA точки. Жут хора от турнира. Не от събитието, аз от турнира. Това от събитието Лига Rivalries ще вземем. Той е Николас Гайтан за тесно крило, така че няма смисъл да ми предлагате. Аз няма изобщо няма го смена Николас Гайтан, защото него ще го вземе с 375 точки. Има 23 дни, за които ще успеем да ги съберем тези точки. Ще мога да вземе Николас Гайтан, което е супер десно крило, и ще 86 оверал, което ще ни дигне доста оверала на целия отбор. Ако ми останат точки, ще се опитам да взема и Дрес Гуардадо, но ще ми остане още едно място за централен полузащитник, защото имам два централни полузащитника, именно имаме, да, два централни полузащитника, ляво, дясно крило. Имаме ляво крило също Роналдо, страйкър Белвале, който не знам да ще го вземем. Мисля, защото е 76, което не е зле толкова, но трябва малко по-силен нападател, за защитници по-късно ще говорим хора, това важно да направим халфовата линия супер и нападението да го подобрим. Защитната линия с това няма си доста ще подобрим. И така. Това ще бъде за клипа, ако ви харесва, стоете лайк, абонирайте се, коментирайте, делете моите видеоклипове. Между другото имам Facebook страница Killer BS Army, която може да харесате, както и да се джойнете в тази Facebook страница. Да, Facebook страница. Така че Facebook група по страница. Да. Може да се джойнете, там си говорим на лично, така нататък. Така че ще оставя Facebook страницата ми или там група в описанието, както и в социалните мрежи. Така че чао хора, до следващия клип.